Ето където се разхождахме преди малко пеша. Сега минаваме с кораба. Ето където бяхме. Ето ги. Ето ги. Тук сега не ви духа, нали? Без там уния двамата нещо рибали ловуват, кучетата ли разхождат. Много интересно да имаш къща до Дунава. Това е Ин, добре. Сега сме по река Ин. Как беха? Ин? Дунав? И аз другата аз. Той със сигурност сега ще обърне тук, защото не го знам дали ще мини под моста. Бая големичък. Той трябва да обърне тук обаче. И корабчето не е скъпо. 11 евро за възрастен и реално тя малко като над 5 тя възрастен, 33 евро. И имаше някакво намаление, че в последния рейс 4 часа 27 евро излезе. Не е толкова скъпо, но да си заслужава. Но в речните кораби не са клатат като морските, някого е страх. Да го обръща кораба. Малко се тресе целия. Тук не духа толкова колкото като по Дунава. Защо? Чакай да ти покажа. И няма го натискаш така да се играеш, защото ще отиде гъста. Иначе тук капитана на кораба има хубава работа.
Всеки час кара един и същи маршрут и се занимава с ресторанта. Не е тръгнал да готви, но сервира напитки. Хубаво е. Речният кораб не е толкова. Не е като морски. Ето пак минаваме тук. Ето където минахме преди малко пеша. Айде, пазе да... Децата си играят. Децата си играят. И това е положението. Това може би се чува и вятъра.